Tipo, você não morre pra te gresh, né, clipo? A bei! Tu é pai, que dê uma pritia que vou звонят по скайп, стига. А, не. Това е прекалено вече. Само почуваш. Айде. Бре, какво стана сега? Еее, 5 фопусата. Ох, леле. Зомби! Ти къде тръгна при мен? И сега ще го набия с кукол. И сега какво съм му направил това зомби? За какво ме гони? Поне с кукълата ги набия. А, не! Не, стига. Айде пак. Нямам търпение, стане ден. Според мен не трябва да се биеш всеки, ами направо в къщата. Е, аз както стигна от тях? И те ще ми влезат в къщата. И аз няма да те излезам. Ти искал, че някой крипър? Аз вирус съм като в клетка. Аз вирус съм като в клетка. Лина в къща и няма на къде я бягам. Дай, дай! Майко ме! Аха! Не. Не. Какво правиш, бе? Те е прекалят вече. Сега вече става лошо. Оф! Тихо, тихо! Абе! Нещо натиснах и... Сета е. Да не ме видят. Да, два ще дойдеш на му чакат. Два ще на един. На мъчене. Бегай, бегай, бегай към къщата, бегай. Към къщата, перо. Към къщата. Омага. А, овца. Няма да я убием, защото докато си до къща ще му убият. Овца, какво овца, а ти? Ти ще реч пикне след малко. Няма. Спок. И сега гледаш реч пикне. Ох, ле. Ще ме мириш. Е, кой ми чупи вратата? Ей... Я бягай. Я стара ден. А, играш на хард значи, бе. Но нормално, виж. Е, как ти чупат вратата тогава? Не знам. А, влез в къщата. Влез в къщата, бе, пирам, влез в къщата. Е, каква къща? Спокойно, изгрива, виж го. Идва. Зомби, сега ще изгориш. Ям братки. А, ето го зомбишкото. Зомбишкото. Сега се намира дървата. Ето ги. О! Амаха. Е, кръстиш епизода.
епизод, кое е това? Две. Епизод 2, супер ексон. Аз загубих кирката, брадвата, камъните. Камъните пада, пада. Ох, отрвах се най-после. Тя направо ми разказаха играта. За първ път толкова много се радвам на деня. И тук сега вече те ни влизат. Вие ли колко са най-лишни и влизат в къщата? Еме, и е гърби, другия чупи врати, третия се катери и те бие. Четвъртия отстрани, само с стрелички. В газа. С кроките фърна в зоопарк. Ей, яката къща. Най-после. Чай сега те иде за малко камък. Си направя кирка поне. Не е здървената като идиот. Виж купа е. Баси екшен. Лена, не падли съм от света, защото аз съм острови. Чувам сега да падна. Само си схъбя кирката й. Не само туалетта. Щупяй. Отивам на уютно. Къде бе? В къщата ми, в кавички. Мислиш ли да посадиш някакви дървета, за да се направиш покрив? Аз тръгнах да посаждам, ама то един смутен скелет. Оля, дете стреляше като в клетка ли? Ми не, аз нали излязох с саплинги. И после той почна му следва и влезе тук. И тогава се почна екшен. Значи как ме е досва от тея? Ама при, ако искаш да ти покрив, си го пода от дърво. Аз покрив нямам ти подвижи. Опа, щех да направя грешка. А бе те... Само се гъбаркат за мен. От дървото са се каширали. Няма рискувам всички тези неща, го прескоча. Глед, три мама гледат! И съм слушал към мен. И паек! А, някой се опита. Някой стрелна. Ааа! Видя ли един как пана? Как го бъдам? Глед, колко... Осиди дървета, бе! Ще убият от място! Не там, бе! Къде? Е, да, пред къщата си го сложи. Нищо. В дупката. Чакай, чакай. Не. То скелет там дразни. Ми дразни го и ти, бе. И как? Ти виж ме здразни яко. Накрай. Ще метна едно учо. Учо.
Аз че с него може да телепортира. Не, не знам. Не, то. Спирлиц ставаше. Ага, бързо, бързо, бързо да заминам. То заваля дъжд, абе, мамо, стара. Стара. Шатка, човече. Взема се заградя целия остров. Тук на върха посея. Баси късмета за нас. Сега се спава един крипър до тебе и ти чупи го. Аре, мърдай! А ти аз във водата? Сега не знам как ще се осветя, ама. Може да те не види за разни години. И така те не може и влизат. Пайде си да, те другите години няма да се покатерят. Вечен чудовищата ще им викам цървули. Цървули? Копи, да. От? От мен. От теб? Да. Тогава галоши. Сега ако искаш да намери нещо кола, аба. Отиди и отсичи едно дърво и си направи въглени чарко. Ти какво спомня в GTV дискусията? Кой? Какво става? Медове е те, цъкаме лав, доги. Коя е играта с заека? Дите чисти да бъде. Кръсти дискусията в GTV. Саши, я кръста GTV Spam Machines. Сега само той не слезе някой да ми вземе дървото, че. И как ще го вземе? Някой рибър ще гръм нещо, пани от света и... Да, как съм приебан. Да. JTV Spam Machines. Двадесет две дърво ще стигне за един торч. Давай. Напри 5-6. А, крипър в къщата! А, поне излезе. Аре, в дупката! Е, спитай си взема. Ту видим ти ли му още нещо? Не. Кой бе пише, бе? Кой бе? Кой идиот? Сигурно спам машините. Йей! Сега бързо, докато няма никой, трябва да се направя мощче. Намали си звука на Майнкрафт, а то нищо не се чува. Квото го? Намали звука на Майнкрафт, бе? Чукай. Овце, не дей пада, молите, не дей пада, молите, не дей пада, молите, не дей пада. Молите, не пада, не дей, не. Идеално. Мерси, овче. Ти вече може да падаш. Сега представи с някои крипъри.
Добре си печка, бе, мой. Аз съм взема право сега си пече кол. А, другото. Чарко. Та-тра-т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 а-
А все же умрут, год. Кеф! Ieșeam plus căștă. Am pucrevat să ne bem la neacu smutor. Nu știu ce să am... Plăși mine. Super. Haz? Da. Nu se cazăm, tu ne cazăm cac. Să știți că e super. Haz? Da. Nu mă da poveră în căcăf ciuvec si. Haz? Da. Abe, ia. Готов. Жив сам? Просто имах много что, куди драше и гуля. Е, има ли го след 3, 2, 1? Yes. Познай какво имам. Познах. Какво? Яко нещо торчу. О, да. Да ти гледаш споделям това. Служи отпред, бе, мой човек. Служи отпред. Махни някой торчу и служи отпред. Пред. Спокойно. А, пред... Спокойно. Имам още едно въгленче. Не, служи 4 торча, аз по 4. Аде. Четири пред къщата. Така, така. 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 Да. И що така? За да не се спалват. Сега вече можеш да дакаш на спокойствие. Тя се самоубия. И оставя да се окажа, че не записвам. Не записваш? Аз гледам. Няма нищо. Може да се окаже, че не записвам звуци. Ами по ще коментираш. Какво ще прави? Ще коментираш отделно. А. И ще казвам, тук да е Мортал каза, ей си какво, аз казах, ей си какво, и те отговори, ей си какво. И да. Виж, кой има легло. Кой? Аз. Йей. Виж да спря. До тук добре. Порасна ми е дръвчето. Бас якото те не боли. Боли. Знаеш как се радвам. Щупих си леглото, да. И сега като умра. Спомням. Пак там.
И сега си го направя почти уютно. Виж колко ми е почти уютно. А, красивият. Красивият свят. Я смятай, почнах в 12:20, сега е 1 без 5, колко време е? Че имам са? В колко пошла? 12:20. Доста. Спери вече ли път ваше на 2 части? Да, знам, че ще на 2 части, ама да знам горе долу по колко. Ами колко? 4 минути? А, идеално. Аре, уй, как ще те падна? Аре, чао, до следващия клип или следващата част. Оф, обърках се вече.